Процедура по поставяне на ботулинов токсин в областта на гневната бръчка и в областта на пачи крак бръчиците. Процедурата започва с фиксиране на точките, където ще бъде инжектиран ботулиновия токсин. Намръщи се. Идеално. Идеята е да се намали тонуса на мускулите, които при съкращаването се предизвикват появата на бръчици. Намръщи се. Още. Идеално. Най-често точките в областта на гневната бръчка са 5. Започваме. Болка. Болка. Това е самото инжектиране, като е важно пациентът от 4 до 6 часа след самата процедура да бъде в изправено положение, т.е. да няма лежащо положение и дълго време навеждане, за да може инжектирания продукт да остане на местата на инжектиране, които са строго специфични за всяка една определена зона. Пациентът също така не трябва да масажира тази зона, инжектираната зона, за да мигрира продукта от място на инжектиране. След самата процедура има и леки зачервявания, които изчезват за около 15 до 20 минути. Окей, добре. Това е готово. Когато работим в зоната на пачи крак, бръчиците, се намалява тонуса на страничната част на мускула, който свива окото. Като идеята е, че ние трябва да намалим само в тази зона тонуса на мускула. Усмихни се. Още. Хубава усмивка. Окей, добре. Точките най-често са 3. Усмивка. Още. Идеално. Окей. Добре. Отпусни. Нормално. 3 от едната страна и 3 от другата страна. Само да погледнем от тази страна. Окей. Хубава усмивка. Идеално. Окей. Добре. Започваме от лявата страна. Добре. Хайде дясната част. Това беше всичко.